Момчета! Ого! Излезла, излезла. Човека! Дай, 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 дай! Ади, концентрирай се и силно вътре! Гол! Наша, наша, наша. Да, да, да.
Браво, Ачо! Али Гоше, твърдо! Дай! Дай! Давай! Давай! Удар! Ади го, браво! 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 Браво
Наша, бакай, бакай. Играй, бакай. Ай, Тошка, давай! Браво е! Давай! Няма да им дават светински глави! Давайте ми пукук! Само изработени глави! Оскара, свижете са! Хайде, бъде! Браво! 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 Ръска, ти си! Браво! Пазвай! Браво е! Браво е! Оле, Майк! Ай, Гошо! Как жълто бе? Браво. Да не знам, май наше едно се е... Като корнер? Али бе! Али сега! Браво, Ади! Той дойде до центъра, бе! Браво!
Ай! Браво! Много силен бе! Айде, спокойно! Ари, връщай! Айде, връщай, връщай, връщай. Абе. Не мога да бе, те миналия път и на нас не свирих така. На втория отбор. Еми... Thank you.
Спокойно, спокойно, сам си, спокойно. Спокойно. Браво, Васка! Васка! Браво, Васка, наша, давай. Свърши.
Много добре. Чакай, бе, що не е наше, бе, там? Наше, бе? Той е съдята. Фащай! Браво! Браво, браво, браво! Браво! Давай, че няма вратар, бе! Връщай, връщай, връщай! Връщай! Ha!
Мовчиво си мата е топ! Мовчиво, дай напред! Тичай! Е, тя беше излезла. Корнер, корнер, корнер! Правилно сега. Нали не сте могли да купували кафето сутрин? Той се буди, не е скоро. Айде, Нади, бе! Бързо, бе! Силно! Мони, гледай! Гледай други, бе! Давай, опа! Браво! Браво, бе! Ади, движи се! Той си е на Митко шо отзад сега. Митко шо отзад сигурно. Да. Напред, Роска, напред!
Вече пазим резултат. Дай му там, че! Това решение ли е? Решението да е биш! Браво! Браво на децата! Дечка.